Здравейте, на 4 март, часът е 18, вторник гледате Европейска Варна. Знаете, че по принцип по програмно време предаването се излъчва в понеделник, но заради почивните дни имаше пренареждане на програмната схема, така че от следващата седмица отново ще се виждаме с вас в понеделник и разбира се в сряда, тогава когато има сесия на местния парламент. Изключително много неща се случиха за изминалата седмица, но тях ще коментираме във втората част на изданието. Сега ви предлагам да ви представя първият си гост и тема днес. Ще говорим за дейността на постоянна комисия Европейски въпроси и международно сътрудничество. Нейният председател е господин Николай Георгиев, общински съветник от ГЕРБ, първи мандат. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Знаете, че във фокуса на изданието стои работата на местният парламент, постоянните и временни комисии към него. Запознаваме ви детайлно с дейността, защото презумпцията ни е такава. Господин Георгиев, тъй като вие гостувате за първи път в това предаване, може ли с няколко думи да очертаете дейността на комисията, която вие оглавявате? Все пак и по правилник, и по закон хората имат право и да присъстват на комисии, да внасят предложения, така че ако желаят да потърсят и обратен контакт с вас, да могат да го направят компетенция. Благодаря ви за въпроса. Комисията по европейски въпроси и международно сътрудничество към Общински съвет на град Варна е от 5 членове, които имат пряка връзка, комуникация и съответно работят с Дирекцията по европейски въпроси, международно сътрудничество и оперативни програми. Като освен европейските проекти, които ние трябва да работим заедно с дирекцията, ние трябва да работим също така и в връзка с побратимените градове, които са на Варна, за различно международно сътрудничество, в този аспект. За изминалият период, доколкото си спомням, по общи данни имаше информация, че за изминалите 6 месеца са подписани договори на стойност 110 милиона. Заместник кмета Пейчев при представянето на бюджета заяви, че за него макрорамката не е 222 милиона, а е 520 заедно с проекта и програмите, по които ще се работи. Какво показва анализът за изминалия период по така ваша рамка и гледна точка? Анализът за изминалия програмен период, говорим 2007-2013 година, е на обща стойност макрорамка около 300 милиона лева. Като разбира се, това са разбити пари по различни оперативни програми. На първо място бих искал да кажа, че общите проекти по оперативните програми са 24 на брой, заедно с 8 международни проекта, които Община Варна, разбира се, е в партньорство с други градове от други държави. И сега, ако ми позволите съвсем схематично, бих искал да се спра на тия 6 оперативни програми, които са, като първата от тях е оперативна програма Регионално развитие. Тя е, разбира се, най-голяма, с 7 основни проекта, които са в нея. И тук първия, който искам да анонсирам и да отбележа, е проекта за интегриран градски транспорт, където са 114 милиона. Ние знаем, че по този проект вече във Варна се движат първите 80 автобуса, които са на стойност 36 милиона. Друг много важен проект в тази оперативна програма е естетизация и модернизация на главните пешеходни зони на град Варна, или така нареченият пешеходен ринг или зелена и достъпна градска среда, който е проект на стойност 5,9 милиона първия му етап и с възможност за още предоговаряне за 4 милиона, като втория етап за 10 подобекта за около 400 хиляди лева всеки един от тях. Освен това, в тази оперативна програма, това, което е много важно за Варна, влиза и проекта за градското възстановяване, интегрирания план за градско възстановяване и развитие, който е изключително важно за Община Варна, който ни дава възможност ние да кандидатстваме в следващия програмен период. Едно от най-важните условия, за да кандидатстваме в следващия програмен период. Разбира се, тук само искам да отбележа и още един проект, който е много важен за града в тази оперативна програма. Това е за модернизирането на отделението по лъчелечение на онкоболница Марко Марков, който е на стойност 3,9 милиона лева. Това като цяло е оперативна програма Регионално развитие. Нейната макрорамка е била около 130 милиона. Следващата оперативна програма, по която е работила Община Варна и също е голяма с около 120 милиона
макрорамка и оперативна програма Околна среда. Като тук са 5 проектите, но аз искам да отбележа 3 от тях. Единият от тях е пречиствателна станция втория етап град Варна, заедно с тласкателя на акациите, където и в момента се работи. Втория проект е пречиствателна станция Златни пясъци. И третия проект е изграждане на регионалната система за управление на отпадъците в регион Варна, където община Варна работи заедно с община Аксаково. Там по този проект той е на стойност около 29 милиона лева и така изброени тези три проекта правят макрорамка около 120 милиона лева на тази оперативна програма. Сега бих искал да спомена и останалите 4 оперативни програми, които са. Това е оперативна програма Административен капацитет, където там е един проект, който е реализиран изграждане на партньорска мрежа за международно сътрудничество в областта на човешките ресурси между община Варна, Република България, департамент Нор, Република Франция и община Дордрех, Кралство Нидерландия. Този проект е завършен вече. Четвъртата оперативна програма е техническа помощ, в която влиза областният информационен център, също завършил проект. Петата оперативна програма е развитие на човешките ресурси с 3 проекта към нея. И шестата е развитие на човешките ресурси в функция образование, където основно става въпрос за детски градини и за училища. И освен това, освен тези така изброени 6 оперативни програми, имаме още 8 международни проекта, които ви споменах преди малко, които са с различни градове от различни държави. Тук искам само да отбележа проекта Лимен, който съвсем скоро разглеждахме и на комисия и съвсем скоро имаше взаимообразно мостово финансиране по него от община Варна. Става въпрос за черноморски пристанища и рекламиране на туристически продукт на всички градове по Черноморието, които са включени в този проект, което, разбира се, е в пряка връзка с кандидатурата на Варна за Европейска столица на културата 2019 година. Кога предстои да бъде осъществен този проект? Този проект в момента е в процес на изготвяне на проектните, на самите проектни предложения. Какво споменахте интегрирания план за градско развитие във връзка с възстановяване и развитие? Обичайно гледаме да съкръщаваме заглавията на програмите, за да не отекчаваме излишно зрителите. Какво предстои в периода 2014-2020 така като перспектива за града ни? Кои са приоритетите, върху които вие съсредоточавате вниманието си? Да кажем и до края на годината, така един по-краткосрочен период. Аз бих върнал малко по-назад събитията с това, че голям успех на община Варна е, че е прият новия общо устройствен план или новия ОП на града. Благодарение на това приемане, община Варна имаше възможността в изминалия програмен период да кандидатства и да си направи работна група и съответно да си изготви този интегриран план за градско възстановяване и за развитие, който е първото и най-важно условие, за да може общината да кандидатства за следващия програмен период. Тоест, ако ние го нямахме този план, ние няма да имаме възможност да кандидатстваме по новите оперативни програми. Вие знаете, че в този интегриран план за градско възстановяване и развитие, така най-образно казано, градът е разделен на 3, с 3 различни зони на въздействие, като едната зона е социална, другата зона е с потенциал за икономическо развитие. Там идеята е да се изнесе промишлеността на града, започне да се изнася извън града в посока Тополи. И третата част, която е основно централните квартали, е зона с историческо и културно наследство. Така изготвен интегрирания план за градско възстановяване и развитие включва 165 проекта, основни проекта в него, в тия трите зони, които имат около 700 милиона макрорамка. Т.е. само от интегрирания план община Варна има възможност в следващия програмен период да кандидатства за тези пари, а освен тях има още 45 проекта, които са резервни и са с около 300 милиона макрорамка. Като, за да се върна на въпроса ви, предполагам, че ще бъдат същите оперативни програми, каквито са били досега, но някои от тях се обединяват. И в момента основната програма, върху която и интегрирания план ще може да бъде залегнат и да се работи, е програмата оперативна програма Региони в растеж, където в нея ще има, мисля, че са 7 приоритетни оси, като първата и най-важната е приоритетна ос инфраструктура, разбира се, приоритетна ос образование, приоритетна ос здравеопазване, младежки дейности и така.
Какво включва проекта Зелена градска среда? Зелена и достъпна градска среда, или така наречения пешеходен ринг. Това е проект, който, казано на най-разбираем език, стартира първата му част от Козирката на Варна, която е срещу катедралата, и завършва на градинката на Севастопол. Като искам само да анонсирам, че 5,9 милиона е проекта, като от тези пари 1 милион и 200 хиляди е самоучастието на община Варна. Тоест, аз пропуснах да кажа, че по всички европейски проекти община Варна има самоучастие. Тоест, участва с пари в тях, като самоучастието е между 5 и 20%. От тези пари останалите са европейски. Сега само за зелена и достъпна градска среда да кажа, защото в момента е много актуален и се работи. Той е разделен, самия проект, изпълнението на самия проект е разделено на три етапа, на три нива. Може би варненци в момента знаят, че в района на така наречената дупка и където е подлеза на Шипка и на улица Шипка, в момента се работи, където се демонтира се старата пътна настилка, демонтирани са всички рекламни табели, купае се, като ВИК са приключили, т.е. положили са си новата водоносна мрежа. В момента работят БТК и Енергопро, като условието към община Варна, за да спечели този проект, беше, че инфраструктурата, която е под терена, трябва задължително да бъде подменена. И затова община Варна се обърна към тези и Енергопро, и БТК, и ВИК, разбира се, за да могат да ги подменят, за да може след това да няма проблеми. Искам да кажа, че всичко, което в момента се демонтира, то се изнася на общински терен, където идеята е да се демонтира и да бъде здраво, за да може след това евентуално да се използва отново. И дори цвета на плочките е избран, които ще се сложат. И това в този етап, където ви казах, в района на дупката, това е съвсем първи етап на проекта. Защо е избран той? Защото вие си спомняте, че там терена беше в пешеходната зона, беше в най-лошо състояние. Какъв е срокът му за изпълнение на този проект? Значи, тази част от проекта трябва да свърши до започване на активния летен сезон. Идеята е централната част на града да не бъде разкопана. И веднага искам да кажа, че втората част от проекта, която предстои да се направи, а това е вече до Козирката на Варна, ще започне да се работи по нея след приключване на активния летен сезон, т.е. да не е разкопана частта на Варна, която е пред съда и пред операта. Тук искам да отворя една скоба, че шадравана, който е пред операта и пред съда, също трябва да му се направи пълно саниране и пълна реконструкция, и в тази втора част са и двата така наречени сухи шадравана. Господин Георгиев, в края на нашия разговор знаете, че преди вие да встъпите в мандат за общински съветници 2011, градът ни търпеше доста критики по отношение на сключването спрямо администрацията, разбира се, сключването на договори за европейски програми и тяхното изпълнение. Има ли част от програмите, има ли риск да бъдем глобени за неизпълнение или за закъснение? Аз бих ви отговорил така. След стъпването на господин Портних като кмет на Варна, има назначен замкмет, който е по европейски въпроси и международно сътрудничество. Освен това, самият щат на тази дирекция, която пряко се занимава с европейските проекти, е значително по-голям от периода, в когато ние стъпихме в длъжност и в мандат. Не, на този етап санкции няма да има за забавени проекти и за неизпълнени проекти. Искам да ви кажа, че от тези проекти, които започнахме с тях, има част от тях, които са напълно завършили. Напълно парите са възстановени на общината, защото първоначално общината дава пари, след това оперативната програма ги възстановява. Те са напълно възстановени, а тези, които коментирахме като зелена достъпна градска среда и другите, те са в процес на завършваща фаза. А това, че ние влизаме в новия програмен период, това не е проблем и те могат да се доизработят. Проектът, който предстои да бъде осъществен и по който много се говори последните 3 месеца, този във Възраждане за изграждането на социални жилища, вие така
от ваше име като председател на тази комисия, можете ли да уверите също хората, че са за хора в неравностойно положение тези жилища и средствата се отпускат безвъзмездно, тъй като върви упорит слух в района, че там ще бъде населена ромска махала? Категорично не говорим за хора от малцинствени групи. Става въпрос за хора, които са в неравностойно положение. Проекта, само искам да отворя една скоба. Проектът е от община Варна, който е направен в тази връзка. Това, че има наистина събрани подписки, аз не мога да кажа защо хората са се разписвали за това, но тук говорим за хора в риск. Тоест могат да бъдат български семейства, да, възможно е да има някакви ромски семейства, част от тях, но в никакъв случай не визираме това да се премести Максуда или Гъбена махала или нещо от този. Добре, господин Георгиев, благодаря ви за гостуването. Ние информираме зрителите кога, какви заседания има на комисии, така че ако представлява за интерес, ваш интерес тази материя, можете да присъствате на заседанията, както и да се обръщате към членовете на това звено. Продължаваме напред. Кратка информация от днешният печат, вестник Черно море. Общинският съвет трябва бързо да утвърди единен културен календар. Създаването на Общински фонд култура беше прибързано и недостатъчно обмислено. Повече по темата, бързането за създаването на фонд култура към община Варна беше излишно, при положение, че имаше ясни и работещи критерии, по които да се финансират фестивалите в града. Такава позиция изразиха в ефира на телевизия Черно море членовете на Обществения съвет по култура Даниела Стойнова, Доно Цветков и Насия Танасова. Започвам с тези редове прегледа на печата, тъй като многократно сме ви информирали за дейността и на тази комисия и за създаването на фонда. Както разбирате обаче, не толкова розови се оказаха нещата около създаването му. Не само поради критиките, напълно основани от културната общност в града, а и поради факта, че излизат все повече въпросителни около него. Изказването на тази теза от страна на управителя на медийна група Черно море, журналистът Даниела Стойнова и Доно Цветков, е по повод това, че миналата седмица областният управител на Варненска област Иван Великов върна решението, с което Общинския съвет създаде фонд култура. Става въпрос за около 1 милион лева, които трябва да бъдат разпределени по критерии. В резултат на това в общественото пространство веднага се появиха мнения, според които има опасност от отпадането на някои фестивали от културния календар. Членовете на Обществения съвет увериха, че това няма да се случи, ако в най-бързи срокове от Постоянна комисия култура и духовно развитие предложат на Общинския съвет да бъде гласуван единен културен календар, по който да се финансират фестивалите. Когато се проведе информационния ден, който трябваше да даде допълнителни разяснения за дейността на този фонд, допълнителни критики бяха отправени и от организатори на фестивали, и от хора, които биха желали да се включат в културния живот на града. Даниела Стойнова, Доно Цветков и Насия Танасова обясниха още, че има Национален фонд култура. На нас ни беше казано, че всички големи общини имали такъв фонд. Познавам ситуацията в Столична община и ще се заинтересувам дали наистина е така. В принципите на финансиране на Националния фонд никъде не пише, че се вземат механично парите за фестивалите и се слагат в този фонд. Пише, че се вземат от дарения, от завещания, от спонсорство, от програми. Това заяви Даниела Стойнова, член на Обществения съвет по култура. По думите и ако беше гласуван културния календар, където са предвидени всички фестивали, които имат по-трайно значение, с история над 5 години, щяха да се избегнат коментарите за спирането им. Според Стойнова, никой не е отменял старите правила и е можел средствата за културните събития да се гласуват по тях. Някой трябва да поеме отговорност за това неистово бързане, което за мен е изключително съмнително и сме да твърдя, че това не е областният управител, заяви още Даниела Стойнова. Същият въпрос беше повдигнат и от организаторите на фестивалите по време на информационния ден, тъй като те заявиха и от дирекцията към администрацията се съгласиха с тях, че имат само един ден да разпишат документацията си.
Нася Атанасова коментира, че ако съществуваше единен календар, вероятността за по-лесно привличане на повече туристи е била много по-голяма. Можеше да има взаимодействие с туроператорите и освен, че ще има устойчивост на публиките, ще има и допълнителни такива. Да, в правилника на Фонд Култура се наблягаше в посока нови форми и нови публики, но в същото време са забравени старите. Това не е увеличаване, а преливане. Тя подчерта, че е много важно културният продукт, който се изработва в града, все пак да стимулира варненци, а не голяма част от финансирането, както по думите и се е случило миналата година, да бъде насочена към автори от София и страната. Не казвам, че трябва да сме закостеняла структура и да се затворим, но в крайна сметка община Варна трябва да стимулира преди всичко културата, която се развива на територията на града. Членовете на Обществения съвет по култура казаха още, че има конфликт на интереси, защото според доклад на Европейската комисия не е разрешено експерти от екипа, съставили апликационната форма за Европейската столица на културата, да влизат и в структурата, разпределяща финансите. А това при нас по думите им се е случило. Доно Цветков подчерта, че е необходима ответната реакция на Общинския съвет да е максимално бърза. Подробности може да четете на страницата на вестник Черно море. Ще си позволя само да повторя едно от изреченията, което за мен е акцент в статията с автор Елена Кирова. Членовете на Обществения съвет по култура казаха още, че има конфликт на интерес, защото според доклад на Европейската комисия не е разрешено експерти от екипа, съставили апликационната форма за Европейска столица на култура, да влизат и в структурата, разпределяща финансите. Ще оставя коментара на вас. Прекъсваме съвсем за кратко, след което продължаваме с втората част. И така продължаваме напред. Освен решението за Фонд Култура и решението за заплатите на общинските съветници е върнато. Едното от областния управител, другото от кмета на града. Очаква се на сесия тези и още няколко решения да бъдат гледани отново, да чуем отново мненията и дебатите по тях. Знаете, че с решение местните депутати си увеличиха заплатите на 1000 лева съгласно закона за местната власт и администрация, който позволява това, без разбира се да ги задължава. Въпрос на лична професионална воля е това решение. Ще видим след като е върнато какво ще се случи. Във втората част няколко видеоматериала. Общинската администрация започва активно да работи за обновяването на стари и изграждането на нови паркове във Варна. Съобщи кмета Иван Портних, а Спаруховия парк ще бъде превърнат в атрактивна зона за отдих и развлечение. Паркоустройственият план предвижда и създаването на парк в район Владислав Варненчик. А Спаруховият парк ще бъде превърнат в атрактивна зона за отдих и развлечение. За промените ще бъде използван проект от 2003 година, който ще бъде доразработен. Той е бил приет на експертен съвет, но по неизвестни причини е бил забравен. Няма направена екологична оценка. С приемането на общия устройствен план с малко стъпки този паркоустройствен план може да бъде използван и да започне преустройството на тази зона, смята кметът на Варна Иван Портних. Развитието на този парк естествено ще е една огромна придобивка на всички живеещи в района Спарухово, не само на тях, а и на всички варненци, но той ще даде възможности за икономическото развитие на района Спарухово, защото проектът, когато бъде завършен, всъщност ще направи една чудесна паркова среда, която освен място за отдих, място за разходка, ще даде възможност да се експонира и културно-историческото наследство, в случая Аспаруховият вал, нещо с което всъщност ние трябва да се гордеем, нещо, което трябва да бъде експонирано, нещо, което трябва да бъде показано. Проектът ще реши и проблемите на рибарите, които най-после ще имат легитимно рибарско селище. Предвижда се създаването на парки в район Владислав Варненчик и се работи усилено по обособяването на две паркови зони в район Младост, съобщи още кметът Иван Портних. Над 160 сигнала за нередности от граждани са постъпили в общината, районните кметства на Варна чрез актуален сайт от старта на инициативата през август миналата година до сега. 160 сигнала. Варна е сред общините с най-много посещения на тази възможност, но и сред тези, които имат много висок процент на обработени сигнали с конкретни резултати. Само така продължавайте да подавате сигнали
винаги, когато имате възможност за това. Най-голям брой на приети сигнали има в район Одесо с над 60, а най-малко в район Владислав Варненчик едва 6. От всички приети сигнали 101 са изпълнени и приключени. Над 20 са препратени за реакция от други институции. Има подадени оплаквания за незаконни сметища и натрупани отпадъци, за наводнени улици и подлези, за замърсяване на въздуха и за неправилно паркиране. Гражданите подават сигнали за неработещо осветление и светофари. Немалко са оплакванията за опасни детски площадки и западнали дървета. Увеличават се сигналите за откраднати шахти и зайнали дупки. От община Варна съобщават, че администрацията е сред първите в страната, които имат много висок процент на обработени сигнали с конкретни резултати. Кметът Иван Портних ще внесе за разглеждане в Общинския съвет предложение за промени в наредбата, която засяга компенсаторните програми. Според него някои от наложените в момента практики, свързани с изсичане на дървета при инвестиционни намерения, са неудовлетворителни. Правилата за компенсиране на зелените площи, унищожени при строителни дейности, трябва да бъдат променени, смята кметът Иван Портних. Според него някои от практиките, свързани с изсичане на дървета при инвестиционни намерения, са неудовлетворителни. Включително съществува възможността да бъде заплатена определена парична сума, която е, по моите разбирания, изключително ниска. Ще дам пример с изсеченият имот под паметника на Българо-съветската дружба, така наречения паметник, където всъщност компенсаторната такса е в размер на 10 000 лева ориентировачно, което е, сами разбираме, несъизмеримо с всъщност щетата, която се нанася на зелената система. Кметът е категоричен, че тази практика ще бъде прекратена и в бъдеще, преди да бъде открита строителна площадка, компенсаторната програма трябва вече да е реализирана на посочено от общината място. Предложенията за промени в наредбата ще бъдат внесени следващата седмица. Обмислят се варианти да се пусне тролейбус на линия Владиславово почивка. Този вид транспорт е изключително ефективен и ценово изгоден за големи градове като Варна, а и не влияе на цената на билета. Това заяви председателят на местния парламент Иван Луков за Черно море. С пристигането на новите 30 тролея във Варна може да се разкрият две нови транспортни линии в града. В момента най-дългата тролейбусна линия свързва кварталите Владиславово и Аспарухово. Първият от общо 30 тролейбуса ще пристигне във Варна на 13 май. Първият тролей по този проект ще дойде във Варна. Това е абсолютно, така сме се договорили с фирмата-производител. Така че ние ще бъдем първите, които ще получим този подвижен състав. Аз тук мога на картинка да ви го покажа какво представлява. Наистина са съвременни хубави тролейбуси с автономен режим на движение. Също така имат около определени километри ги изминават, които, когато не са закачени към контактната мрежа, имат 30% да връщат тока в контактната мрежа, т.е. те си имат и генератори, които като се движат, произвеждат ток. Въобще една така доста съвременна машина. Тролеите ще бъдат въведени в експлоатация до края на годината. До момента не се предвижда нова по-висока цена на билетчето. И така, уважаеми дами и господа, разделяме се до следващият понеделник на живо в 18 часа. Довиждане!